Влизаме в България. Така започва частта от филма, посветена на нашата страна. България е известна най-вече с това, че тук живеят много цигани, казва Майкъл Пейлин, като добавя, че в тази страна циганите са около половината население. Герой в източна наслада е Азис, представен като най-успелият циганин, който разказва за трудностите в живота си. Заради моя происход от ромския, навсякъде вратите ни бяха затворени. Майка ме водеше по кастинги като малък, с филмови кастинги. His mother took him to film castings. И никой не ме избираше заради цвета на кожата ми. Значи това не е тен. Следващите кадри показват как Пейлин влиза в Пловдив. Този град е известен с това, че в него живеят най-много цигани. Много повече в сравнение с другите градове на страната. Наричан е още циганския град, обяснява британският журналист. Пейлин демонстративно се качва на разнебите на каруца и преминава през квартал Столипиново. Екипът на Майкъл Пейлин е снимал и други неща у нас. Амфитеатъра в Пловдив и археологическия комплекс Перперикон. Тези кадри обаче не влизат във филма, въпреки че Пловдивският амфитеатър е на обложката на DVD-версията на филма. В интернет недоволството от скандалния филм нараства. Отделни части от филма са качени и могат да бъдат гледани и коментирани в социалната мрежа Facebook.